и иска да спечели пари за себе си. За гърба на Хари е дългогодишен пълноценен брак и той решава да убие жена си пак, защото обича прекалено много и не би искал тя да Да, почва новия клип. Како е? Десетта. Ненормален. Коста, негри! Не, това е първият епизод на серийното идиотско, да, предаване Q&A неделя. Никой? Добре. Сега да видим какви са въпросите и предизвикателствата задавани от вас. Идем. Излез навън и карай скейт. Swagging on my swagger, and my swag got swagger. Swiggy diggy dagger and a sniggy sniggy snagger. Ще ви покажа как се кара истински скейтборд. И всички скейтъри могат да завиждат точно на мен. Шефе, забрал си скейтборда. Булеварно е дело. Чакай секунда. И да ми сламе на скейтборд. Слаги all day. Сега отиваме на зоната за скейтборд. Тишо, ако е това, какво правим? Естествено. Само да изчакаме една секунда да мине колата. Го резна. Сега. Ти ще го резим спокойно. Нищо не е станало. Чай се качи на високо. Сега момента. Пътито подаря си скейта. Ама го кара по-добре от тебе. Да звъннеш на баща си и да кажеш, че приятелката ти е бременна. Ало? Ало, какво правиш? Нищо. Спиш ли? Не. Ясно. Аха, как си? Добре. Наред ли всичко? Да. Ама има един проблем обаче. Какъв? Нали се сещаш за една Миролюба? За кого? Една Миролюба. Миролюба? Ами както и да е, там, нали знаеш историята за птичките и за това. Ами, нали от училище дават едни по-такива некачествени презервативи, стана един гаф. Ами, тя е вече бременна в 5-я месец. От тебе? Да. А? И какво правиш сега? А? Ами, че ще купуваме количка. Сериозно ли говориш?
липсва? Кажи ми, подвикаш ли се или сериозно говориш? Оближи чук. Пародия на някоя реклама по телешопа. Днес сме на гости у семейство Градинарови, за да представят новият продукт. Ето го. Сега... Кои сте? Аре бе, дърти пенси тогава... Опа, чакай, се снимаш? Аре бе, дърти пенси тогава, чакаме да влизаме. Така, здравейте, уважаеми. Айде. Защо се пипиме? Айде, варите, влезте сега. Така, уважаеми зрители, ето влязохме вече. Полека, Матето! Полека, че ще ви снима! Ентъж продукта тук сега. Кажи, че много хубав и много ти помогна. Да, и че само хубави неща казвай. Ама колко да платите? Дома ли? Ако може да не го държате, за така... Моля ви. Без да го се търсете. Този продукт Допика ми се, ама! Дръж малко, ей! Чакай! Казах да Степа държи. ти бе, дърт циганен. Стой. Този продукт... Нима пипай, ма! Ама ти... Този продукт помогна. От кога да го Виж, използвам? има ли козми? Нямам! Той е... Напи. Мъжът ми няма косми, а хеморроидите спряха отдавна. Купувайте този продукт, защото е уникален, ефтин, само 99 лева и 98 стотинки. Той помага наистина. Кажи как ти промени живота, малко. Промени ми живота, откак да го купих, няма опашки за банани, няма нищо. Всички ми правят път, чувствам Леко бе, чувствам дълта се пенсия. Да, аз ще го държам. по-млада, чувствам се уникална и всичко е с него. Купете го, страхотен. Ай сега луга вече. Кажи сайта Телешоп. Така, уважаеми зрители, сайтът е www.teleshop.com. Снимай с двама деца! Тръгвай си, ей! Я го изнесете Свърши тук, ми вече, е! сега знаехме това ли аз сега вече. Е, да си бъдем дамче! Убийсти у вас, бе! Изходай натам, изходай натам. На къде си? Натам. Айде му дома! Така, уважаеми зрители, това беше. Ще го изрежем. Страхотен, слава. Махни само щапа. Хубаво отношение към хората. Глуповца. Така, уважаеми зрители, виждате, ние сме много добри към старите хора. Така трябва да останем в България. Ай, как ти Ти няма да получаваш инсулт вече, ай! Имитирай Беар Грилс. Това е оцеляване на предела, дами и господа, с Беар
Грилс, или по-точно Венци Грила. Шпек Бургас. Със специалното съдействие на Шпек Бургас. Аз и моя екип, снимачния площад, сме дошли в Амазонската гора. Да оцеляваме. Биер, ай, че огладнях, бе. Хайде да спираме, че огладнях, Биер, стига. И сега ще ви покажа как се минава през нея. Ай, сега го спри и после ще сложим ефекти. Това беше наистина поучително за вас. Тази, виждате, естествено няма никаква цивилизация. Къде снимаш? Няма никаква цивилизация и аз ще се помъча да стигна до хора и по някакъв начин да намеря начин да оцеля. Най-после сме в реклама, най-после мое да правим всичко. Ами нарежи малко шпек, бе. Чакай малко. Ами аз ще мина през магазина преди. Да. Аре, няма да гледай покер, вече. Айде, давай. Да, е хубаво. Ох, мое да жуня вече. Аз ще мина... Биер! Фифи сме! Прибери сала, бе! Прибери сала! Стига! Крица! Ей, сега тук аз намерих една филийка. Не знам какво е. Все пак, сега ще ви покажа как може да отбележите вашето място, където сте. Изо там! Сега ще ви покажа. Значи, виждате, ако... Ай пак ти стига сял, бе! Виждате... Бързо, че се вижда ти помощния екип, скрит се. По този начин отбелязваш къде си ходил до тоалетна, може да не се знае къде си пикал, да не вечерта да стане някакъв. Картата, бе! Стига този дубъл, айде! Чакайте, че скоро свършва снимачната площадка, 15 минути имаме. Още не снимаш. Имаме 15 минути. Хайде да измия чини, че не я гонят вече. Ай, багай, Жоре, готов? Дай, пипир си. Сега, естествено, не съм ял вече от 3 дена. Дано успя да намеря някаква храна, плод, животно, каквото и да е. Все пак, това е дивата природа. Какъв късмет, ами самото! Той се бори! Дай да ти помогна да го хваниш, бе! Бе, той един шпек, бе, тапанар! Махни! И дай ми, господа, успях! Ей, ти ножа го заколиш, бе! Мистинско животно. Къде е плика с кръвта, бе? Само той. И то естествено се кървяваше много. Успях обаче. Полека да ни се порежиш, бе! Естествено ще трябва да намеря нещо, с което да го срежа. Но няма какво и ще използвам ръката си. Това животно ще се ослади хубаво. Достай малко, ей! Хари, пейте звуци се едно е гадно, е. Какво ядеш, бе? Помнете, за да оцелее един. Ама остей ни малко и не искаме да ядем, бе. Брат, че се търкаля по земята, какво го ядеш, бе? Ари, бе. Оцеляваш. По всякакъв нормален начин. Ай, кивалчета, няма да станат вече, бе. Не са готови чай, че скарата пърт. Сега сме, бе! Какво правя? Дали сме това нас? Не сме там. И дами и господа, скоро усещам, че ще стигна до цивилизацията. На път съм скоро. 3, 2, 1, шефе, спирам, някакво време повече. Естествено сега сме по път, защото умирам от вода, от жажда вече. Не мога да издържа, но знам, че тук ще има някакъв поток. Естествено, покрай мен е пустош, няма нищо. Но сега, нещо мисля, че чувам... Да, това е извор. Чакайте се пък! Да стане нещо. Фенера и ключовете за този авто... Какво е това? Това наистина е извор. Това е наистина извор, спасен съм. Това е успехът, ето виждате хубавия извор, който намерих. Не ще видя. Ох! Нали ни се виждам, бе? Най-сетне.
хубава вода. Ще мога да си оплакна очилата. Нищо не виждам. Принципно трябва да се прибере. И да, това е извора. Басейн съм. Мамо, не ми е студено. Басейн съм, естествено. Какво става тук? Това е животно, знам, че... Една седмица. Успях, мисля че настигнах едно племе. Те са си прострели дрехите, аз вече съм мизерен, съл се къпа от цяла седмица. И мисля, че това е племе. Мисля, че най-сетне успях да намеря цивилизация, но преди да комуникирам с тях, ще отмъкна няколко дрехи, защото все пак вече е много зле. Тихо да не ги събудим, те са на игри. Абе, не се вижда спокойно. Гледай, няма никой шеф, ние сме им казали, ама все пак. Давай. Ти това тераса ли бе? Да, тихо. Аз ще взема Давай всичко е цивилно. Не снимаме, бе! Спокойно снимаме! Да паднаме племето! Успях да се спася! Динамит! Все пак! Не! Все пак навсякъде има опасности! Снимай! Намерихме! Най-сетне! Погледнете! Най-сетне! Господин Елут! Най-сетне успяхме! И това е краят на епизода. Скри се! Къде ти са, мама? Его е там динамит. Чакай, ще го взема. Това е. Успяхме да намерим цивилизация. Следващия епизод гледайте, когато ще се оцелява в Сахара. Дами и господа, ние ще учим децата с Стевчо, сега това са децата от Могилево, които са ще ги учим да играят футбол. Те ще участват на световното за младежи с умствени проблеми и специални хора, special people. Сега ще гледате. Значи първото, което ще учим децата е пас. Стевчо, пас. Дай тук. Подай, Стевчо, пас. Леко, Стевчо, успокой се, Стевчо. Подай, бе. Стевчо, леко. Няма да има, успокой се. Сега, ето, при такива спешни случаи, ние на криза ще покажем чашката. Стевчо, чашката. Чашката, Стевчо. Това е топката, Стевчо. Ето, чашката. Виждате как го крутяваме, Стевчо. Сега ще учим на вратарски умения, защото Стевчо ще е вратар. Виждате, сега ще му я подам много лека топката към Стевчо, за да я улови. Да видим дали Стевчо ще се справи. Готов ли си, Стевчо? Стевчо, и сега последното хвърляне на тъч. Да видим Стевчо как ще хвърли тъч. Стевчо, подай на мен. На мен, гледай. Дами и господа, виждате, почти приключихме. Сега, Стевчо, стига. Няма да има хапче за теб. Няма да има хапче. Няма да се пускаш с инвалидния стол по стълбите, Стевчо. Сега Стевчо ще ви покаже как ми е стал, за да виждаме. Както сме те учили. Така.
Това беше Стефчо и туториала за футбола.